Искате ли вашите служители да управляват успешно емоциите си, да могат да ги комуникират качествено с другите хора и по този начин да намалите конфликтите във вашия екип? Със сигурност едно от първите неща, върху които трябва да се фокусирате, ако си представите, че това е една крива, която изразява момента на пуш бутона, който отключва фрустрацията и достигането до момента, до който нямаме рационално реагиране. Тоест тук, в този пик, в тая част на скалата, нямаме рационален контрол. Тук имаме ступор, в който ни владеят само единствено емоциите. Тоест имаме ирационално. Нещо, което трябва да открият вашите хора, е какво се случва с тялото им от момента, в който имаме началото на фрустрацията, до момента, до който могат да управляват рационално. Как това се отразява на тялото им, къде, в коя част на тялото им стартира процеса. При мен лично стартира с загряването на тая част на тялото, след това започват да ми пищат ушите, след това получавам сърцебиене, накрая към сърцебиенето добавяме и топлина, която вече ме обзема от главата до петите ми. И аз стигнали в този момент, в който цялата топлина ме залива от главата до петите, значи аз вече съм на границата или по-скоро вече съм влязла тук в ирационалното, където не мога да се контролирам. Тоест, ключа е в този процес, който все още е под контрола на рационалното. Тогава, когато вашите служители успеят да анализират, да направят саморефлексия и да разберат какво се случва с тях в тази зона, само тогава ще могат да управляват емоционалните си състояния ефективно, което пък ще доведе до изключително подобряване на тяхната комуникация помежду им. Благодаря ви, Ваня Къндова съм, може да ни последвате във всички социални мрежи.